Здравейте хора, ние тук, това е втория ден. Не втория, май четвърти подреден е от на морето още, да. Какво? Втори ден ли? Не. Ние кога пристигнахме? Онзи ден. Лепенки паднаха. Онзи ден. Ами не, държат се. Той се чува на Марко. Така, ето така, тук. Този път ще снимаме и тате. Ето тук на отбе се справи, се направи рамка с греблото. Как се служи? И сега този път ще го снимам как пада, за да е по-ефектно видеото и да е по-забавно за вас. За мен е адски забавно, да ви кажа честно. Така. Тук е много хубава местност има, днеска няма никакви вълни, както виждате. Никакви направо. Морето си е най-хубавото море, на което съм ходила някога. Вчера видяхте как мама се качва на павелборда, както тя го нарича. И днеска пак тате сигурно ще се качва и пак ще пада и пак ще се смееме на тате. И на мама, ако днеска... Представете си, ако мама накрая наистина днеска падне и на нея така ще се смееме с тате. Толкова ще ни бъде забавно, защото вчера учиш тате как се качва, къде се слага греблото, на тези неща с на тези мрежи се слага греблото. И си представете, ако днеска падне, такъв смях ще пада, нали тате? Ти какво снимаш? Дъската ли? Нали тате? Ще има голям смях, ако мама, нали, вчера мама ти обясняваше някакви неща, как се използва павелборда. И ще е много смешно, ако мама падне, нали тате? Като вчера ни обясняваше някакви, на тебе ти обясняваше някакви неща. Но тя още не може да... разбере как се работи с греблото. И е много готино. Защо? И е много готино. И... Защо? Спри видеото да ти кажа нещо. И ще се върна след малко, че тата иска да спра видеото.